Тя почва видеоклипа. Сега ще го видим как. Дай да сложим и шалене. Спокойни, бази. Ако пък тя може от джия, ще има да ги. Не знам. Спокойни, баба, видеоклип е това. Ще кажеш. Ето тук. Ако тя се нещо разумна. Жена как е хубаво застанало с колечко нагоре. Има бубинка и там, мамишинка и там. Сега са много хубави да снимат. Сега се виждат извести. Отли си познаваш ли колко е сладък? Да, аз имам него. Качата у нас шарено, погледам къде се кача. Снимам го него. Там бе, бубчо, там бе. Да вземем някои и други да сложим още. Да хвана ли някое друго? От дивана. Няма да ми е колко ще видя, че знаят, че са песко. Бялото, ама бялото няма да излезе. Няма да изпъкне, да. Бялата трябва да си помня. Гледам. Снимам го сега как ходи там. На възглавницата как хубаво. Да, и двете Върни се така. към какъл, върни се. Сега ще гледат да се... В движение са, нали? Да. Това е много хубаво. Ама и звука се чува. На болните наистина, той ще купи да го даде. И вика празнува, защото наистина много работа, много хубаво. Ама аз като мога да... Тя увеличих. Дай ми някой който защото увеличих. Сега ще му видим летицето, летицето. Ще да записвай. Картички. Миналата година. Била една приятелка, която е възглавната ми подари. Тя умее много да шие. Така ли? Тя е шие. Къде отиваш, писи? Това е Джордж, Да, бабата, да. Чакай да го пуснем на нов. Знаеш ли някого? Ще се правно. Продължи. Или че го сложи на... За да изпъква. Сложи въгъла шарената възглавница, за да изпъкне бялото на шареното. Бялото вижда ли са? Да. Мине. Ей така. Сега да само като си играят. Ето, виждам ги, снимам ги. 3 месеца и нещо, майката бредана, храня я, купувам. Знаеш колко пари съм купил? Знам, аз ми за едно колко дава. Да. За 7 котите ги храня, защото тя цял ден съм на две чиста кега. Ела тук. Аз губи пари, защото ще са майката ще са окапи. Няма, тя е тук лежи и уния. Ще отиде при майка. Гледуй, моите Не можем стъпи. да я хванем, защото понеделник вече няма да има Ярослав. Няма да ме има. Само отивам при майка. И после час пише. Двете сте в еднакъв. Ама ти си в пердето. Дай да хвана. И ти ще казва, нека си да се свикнат. Ето, показва се. Колко се познаваш, че се да може да ти да Охо, ела така. Ти си много лошо, Кати. Лошо. Това е най-бавно. Бягай, корука, дигна. Бялото е най-послушното. Ама то най-жизнено, аз не ще гледам. Стоп! Няма то може точно. Няма, тя иска да се приеме. Добре, чао. Много бягай. Пък към влиза снимка, ще се става. Ма това е фотогенично, гледай го, това е сладко. Разбира се, го сливаш. Опашката как е навирана. Така че иска да шарям това. Ага, да изпъкне. Ей тук. Ей тук. Алпинист. Ай, спъква. Сега ги виждам и двете, ги снимам.
да мога да видя сам. Ще успеете. Много, бабо, в интернет много хора са ме гледали как казвам градушка. Милион. Такова. Аз си ги възпитавам. Ще да вече с навици. На телефона. Котенци с изградени навици. Кажете нещо умно за котката. Изградени навици. Чу се, най-сетне се чу на мялкани. Спокойно, коти, спокойно, коти. Дай. Снимаш ги така в движение, нали? Да. Вече разбрах Ще какво. разгледаш и дадеш шейса, да видим дали Пати мялка, пати мялка. Милато. Няма телефон. И то направо... Да, ще включим GSM, да се обадят. Аз не разбирам, тя нали има там техника, Че веднага ли искаш да ги раздадеш? не. Не веднага. До 10 дена още. До 10 дена. Нека да порасна. Къде отиваш? Пак и мялко, и чека си мялко. Елай ти призва тук. Най-новата чанта и он да се е. Баба, хвани го, ще падне. Хвани го, ще падне. А сега майка му го мялка. Дано не го запикаеш, щом пише. Ого, да. Запикаеш дивана. Бързо, бързо, чувайте. Чакай. Мира? Мира, мой котинци, ти си моите котин? Айбек. Очень малко. Видими? Ти ще ми се обадиш да видим какво се Съде. Аз нямам телефон. Друг домашен. Видите, че имам. Ти се ли минеш? Да, стига да я видим. Ако ни дойде, значи не сме се видяли с нея, ще остане за четвърта, защото ако я няма в магазина и нещо друго. Вече до четвърта ще ги покажеш. Але по идеални дни, ако дойде утре, ти трябва да искаш. Имам. Чао, чао, котинци, чао. Защото тя е... Топ.